Какво се случи във Варна през изминалата седмица? Вие гледате обзорното предаване на телевизия Черно море, седмицата през обектива. Готов съм да предложа необходимата логистична подкрепа за създаването на постоянно представителство на мрежата на европейските младежки столици във Варна. Това съобщи кметът на Варна Иван Портних на среща с представители на екипите на европейските младежки столици през годините. До година Варна ще е президент на мрежата. Портних изрази увереност, че сътрудничеството на градовете ще носи все повече ползи. На срещата в общината той заяви, че осъзнава отговорността на домакинството и вярва, че то ще бъде успешно. Говорейки за ползите за града, те няма да са само през 2017 година. Това е, нали, процес с по-дългосрочен хоризонт. Така че вярвам, че съвместно с неправителствения сектор, младежкия неправителствен сектор, ще успеем да направим така, че да можем да реализираме през 2017 година максимално повече инициативи, максимално повече проекти да стартираме. Мауро Капела, експерт младежки дейности в община Торино и отговорен за участието на града в общата мрежа, каза, че предстои във Варна да бъде формулирана политиката на мрежата за следващите 3 години. По думите му, до година усилията ще са насочени върху проекти, свързани с иновацията на младежките пространства. Варна изигра много съществена роля при формирането на мрежата на европейските младежки столици. Работа, която започна преди 5 години, но Варна беше изключително активна по време на целия процес. Тя беше партньор по 2 проекта, които дадоха възможност на столиците да се събират в различните градове и да си сътрудничат. Когато ние бяхме младежка столица, получихме президентски декрет, който включи в изпълнението на програмата министри и различни комисии. Това каза Мушфик Джафаров, директор на дирекция младежки дейности и спорт в Ганджа. Също така получихме финансова подкрепа от 1 милион евро. Броят на проектите, които реализирахме, се увеличи от 43 на 250. Домакинствахме повече от 35 международни проекта. Някои от тях бяха финансирани от Европейския съюз, но повечето от Министерството на младежта и спорта и от Младежката фондация. Джафаров покани представители на Варна на заключителното събитие на Ганджа като домакин на титлата, когато символично ще бъде предаден ключът на Европейска младежка столица. European Youth Capital 2019 is Novi Sad. След 2 опита Нови Сад успя. Те ще са европейска младежка столица през 2019 година. Сърбите спечелиха след оспорвана надпревара с английския Манчестър, френския Миен, италианския Перуджа и северноирландския Дери Страбан. Не мога да ви опиша емоциите си в този момент. Бяха дълги 9 месеца, в които работихме, вярвахме, ангажирахме много млади хора. Видяхте емоциите ни на сцената. Беше невероятно и е много приятно, когато някой оценява това, което се свършило. Днес е голям ден за младите хора не само в Нови Сад, но и в Сърбия. Емоционалната церемония в Двореца на културата и спорта напълни зала Конгресна с млади хора. Близо 300 европейски делегати са във Варна за общото събрание на Европейския младежки форум. Всички гости признаха, че това е най-грандиозната церемония за обявяване на младежка столица, откакто съществува титлата. Определено това е най-голямата публика и най-голямата зала, пред която сме обявявали младежката столица. Варненският екип се справи изключително добре до момента и работихме заедно много през последната седмица да организираме това страхотно шоу. По този начин отбелязваме и началото на Варна Европейска младежка столица през 2017. Ние като организатори и община Варна, предполагам, са изключително доволни от това, че така под овациите на над 2000 младежи бяхме посрещнали всички гости, както и най-вече Европейския младежки форум, борда, всички организации, членове и 5 града финалисти. Мисля, че това е най-грандиозното обявяване на Европейска младежка столица до сега. На церемонията 5 града направиха презентация на кандидатурите си. В артистично-музикалната програма бяха представени млади варненски таланти. Кметът на града Иван Портних също поздрави гостите. Знам как се вълнуват всички кандидати, защото и ние сме го правили 3 пъти. Варна 3 пъти кандидатства, но не се отказахме, защото вярваме в младежкия потенциал на града ни, вярваме в нашите млади хора и затова най-накрая успяхме.
През 2018 година европейска младежка столица ще бъде град Кашкайш от Португалия. Обезопасяването на Спаруховия мост при зимни условия ще е сред основните приоритети в работата на община Варна в предстоящия студен сезон. Това стана ясно от редовната среща за готовността за зимата на всички отговорни звена в общината. За успокоение, по прогноза към момента, зимата не е плашеща. За декември се очаква температури близки и по-високи от нормата. За валежи близки и също малко по-високи от нормата. А за януари и температури, и валежи около нормата, дори за януари по-ниски валежи от нормата. Подписани са договорите с фирмите за снегопочистването. Последните две нощи на Спаруховия мост вече има заледявания. От днеска има разпоредени дежурства и ще се прави поддръжка тогава, когато е необходимо, за да се избегне заледяването на Спаруховия мост. Всички институции имат готовност да посрещат зимните условия, да работят в условия на зима. Да се надяваме, че няма да бъдат някакви тежки екстремни ситуациите, за да не се получат и такива обстановки. От градски транспорт допълниха, че имат зимно разписание на автобусите, което вече се изпълнява. Имаме необходимите антифриз, зимни течности за чистачките, пясък, луга, морска сол, спирт. Имаме доставени достатъчни количества акумулатори, подготвени сме за зимните условия да работим нормално. От останалите дирекции в община Варна също гарантираха готовност за работа при зимни условия. Телефонът на оперативния дежурен в община Варна при кризисни ситуации е 052 820 112. Във Варна на улица Капитан Райчо номер 103А е открит общностен център за деца и семейства. Услугите, които предлага центърът, имат комплексен характер и са насочени към подпомагане на семействата в отглеждането на деца, както и подобряване на връзката дете-родител. Подкрепата се осъществява основно по два начина – чрез мобилна работа и чрез услуги, предоставени в подходящо оборудване – зала за рехабилитация, логопедичен кабинет, кабинет на психолога, семеен и здравен кабинет и зала за обучение. Този нов проект е на стойност 658 200 лева. Съответно, неговата продължителност ще бъде до 31 декември 2018 година. Имаме уверението на Министерството на труда и социалната политика, че след приключване на проекта този център ще продължи да функционира като държавно делегирана дейност, но ако това не се случи, общината има волята да го финансира, както финансираме, знаете, доста услуги от социалната програма на община Варна. Основните дейности, които ще предлага общностния център, това е ранна интервенция на деца с уврежданията. Услугата има за цел превенция на изоставянията на бебета, които се раждат с увреждания. Предлага се комплексна подкрепа за семейството. Корпоративността на услугата, която се предлага тук, както виждате, социални, семейни, здравни, образователни услуги ще се предлагат. И взаимосвързано с тази корпоративност на услугата е включването на всички дирекции в община Варна, които имат отношение към проблемите. Услугите за подпомагане на децата в общностния център са разделени в две възрастови групи – от 0 до 3 и от 3 до 7 години, а мобилната работа цели да подкрепи родителите да се справят с потребностите на детето. Услугите, които се предоставят извън дома на детето и неговото семейство, целят да изградят пространство, което да отговаря на нуждите на потребителите. 10 ученици от различни училища управляваха Варна за ден в рамките на 15-то издание на националната инициатива «Менеджер за един ден», организирана от Junior Achievement България. Целта е да се даде възможност на младите хора да се запознаят с основните дейности в управлението на града. Приветствам инициативата, защото смятам, че с нея младите хора ще могат по-отблизо да се запознаят всъщност с процесите, които се случват в общината, с начина на взимане на решения и че това ще ви мотивира всъщност да бъдете една активна част от вземането на решения, още повече, че през следващата година Варна е европейска младежка столица.
Кмет за един ден беше 12-класникът Васил Георгиев, ученик в математическата гимназия доктор Петър Берон. Участвах миналата година в промени в закон за училищното и предучилищното образование. Успях да вкарам идеи, които бяха заложени от ученици за самото ученическо самоуправление в училище. Смятам, че всъщност учениците имат огромно влияние върху самото училище, тъй като ние сме вътре и ние учим в самото училище. Вярвам, наистина вярвам, че учениците променяме и смятам, че това, което направих миналата година заедно с моите приятели от различни градове в България, променихме закон, който се ковеше 10 години. Община Варна е единствената в страната, която има младежки делегати. Те влизат в комисиите към Общинския съвет и имат право на съвещателен глас. Това показва, че местната власт има прозрачно управление и дава възможност на гражданите да изказват и отстояват своите позиции, каза Васил Георгиев. Според него трябва да се увеличат парите за младежки дейности. Имаме енергия, която не спира и идеи, които с помощта на общината можем да реализираме, заяви кметът за един ден. В работата на администрацията се включиха и други ученици. Сред тях беше и 12-класникът Султан Алумар от Американската гимназия, който помага в работата на заместник кмета Коста Базитов. Майката на момчето е българка. Аз съм на 12 клас и живея в Дубай 16 години. Дано да направим и Варна известно като Дубай. Учениците получиха сертификати за участие в националната инициатива. Честванията по повод 119-та годишнина от създаването на военноморска база Варна и празника на пункта за базиране започнаха още през октомври. Кулминацията завърши с молебен и военен ритуал. На церемонията присъстваха началникът на отбраната на Република България генерал Константин Попов, неговият заместник вицеадмирал Емил Евтимов, на командирът на военноморските сили контрадмирал Митко Петев, командири, офицери от командването на военноморските сили, адмирали и офицери от запаса. Армията има своите проблеми, наслагвани с годините, но важното е, че според оценката на висшия команден състав се промени тенденцията, каза генерал Попов. Това много ясно е видно с приемането на проектите за инвестиционни разходи за развитието и на военноморските сили, на военновъздушните сили. Надявам се, убеден съм, че висшето държавно и военно ръководство ще положи максимум усилия следващата година да бъде приет и проект за развитие на сухопътни войски. Генерал Константин Попов допълни, че според него политическото ръководство ще положи усилия за възстановяване на боеспособността на личния състав и за промяна на отношението към войника, матроса, старшината, офицера. Във връзка с ситуацията в страната, генерал Попов беше категоричен. Армията за това да се върши работата. Армията е институт на стабилността, на сигурността и държавата може да разчита на нас. На честването бяха наградени военнослужащи и цивилни служители, отличили се с високи постижения и успехи през годината. Военният ритуал завърши с тържествен марш на личния състав от формированията на флотилията на пункта за базиране Варна. Кметът на Варна Иван Портних и Стилиан Баласополов, председател на Националния съюз на трудово-производителните кооперации за хора с увреждания, подписаха споразумение за сътрудничество. Целта е обединяване на усилията за създаване на по-активна трудова заетост чрез подкрепа на дейностите, реализирани в кооперациите. В тях хората се занимават с изработка на облекло, на метални врати и парапети, книговески, тапицерски, автоуслуги и други. Трудово-производителните кооперации са най-големият работодател на хората с увреждания и създават социална интеграция на тази група. За съжаление, политиката е такава, че в момента не са повече от 1200. Въпреки че потенциала такива хора, които би трябвало да имат възможност да работят, е няколко хиляди, а пък хора с увреждания вече са стотици хиляди. Тук е необходимо, разбира се, да бъде подобрена политиката, която се провежда спрямо тия хора. В трудово-производителните кооперации във Варна са ангажирани над 400 души с увреждания. Стилиан Баласополов благодари на община Варна за съдействието. Подобни споразумения са подписани вече с 22 общини. Радвам се, че законодателно такова сътрудничество вече е възможно, заяви Иван Портних. Вярвам
че всъщност ще намерим тепърва много-много общи допирни точки и дейности, които да осъществяваме заедно. От друга страна съм убеден и в качеството на услугите, които се предлагат от трудово-производителните кооперации. Надявам се, че след една година ще отчетем сериозни резултати на база подписаното споразумение, каза още кметът. С призива спри детето запази, децата от четвърта група на Варненската детска градина Карамфилче преминаха по пешеходната пътека на спирката на стадион Спартак. Те отдадоха почит и поставиха букетчета, напомняйки за нелепата загуба на техни връстници. След това пуснаха десетки балони, които отнесоха посланията им към жертвите на пътя високо в небето. Пуснахме балоните в средата. Защо? В средата на пешеходната пътека. Така че да има точна цел. И казвам се, цвети съм на 6 полуби. И излетяха много надалече. Да, излетяха много надалече, а малката група каза, защото са звезди и да можем да пратим тези балони на децата, които са починали в небето. Макси е на 6 години. Познава цветовете на светофара и знае, че зебрата е не само животно. Пътека, по която може да се пресича. На какъв цвят от светофара трябва да пресечем? Ами на зелено. Детска градина Карамфилче всяка година много активно отбелязва Световния ден за жертвите в катастрофи с различни прояви. Включват се децата от всички групи. От първа група, наистина в първа група по елементарен начин, достъпен за децата, но в четвърта група нашите деца вече знаят основните правила за движение по пътищата. И екипа на детската градина съвместно с родителите няма да спрем и няма да се уморим, докато не научим децата на всички правила за движение, защото искаме да възпитаме едни умни, отговорни и коректни участници в уличното движение. Инициативата на децата от Карамфилче е съвместна с Пътна полиция, откъдето ни напомнят отново, че трябва да бъдем толерантни и отговорни на пътя. 7 нови скулптури, създадени по време на втората международна скулптурна среща Freedom, част от фестивала Контемпо и дарени на община Варна, вече са поставени в различни градски пространства. В близост до аквариума е позиционирана творбата на китайската авторка Ли Цзао, която носи името Дишей. До нея е разположена и каменната творба на варненския скулптор Николай Нинов «Безкрайност». Близо до входа на морската градина е поставена творбата на италианския художник Ренцо Дуранте – органична енергия. Тя символизира непрестанното движение на морските вълни. На булевард 8 Приморски полк в близост до сградата на общината е разположена метална творба на варненския скулптор Пламен Аврамов, наречена Семейство. Последните две са дело на творците Пауло Вивиан и Итка Кусова, които са позиционирани в градинката до градската художествена галерия. Пред социалната чайна на улица Преслав се намира дървената скулптура на доцент Георги Минчев – композиция. Творбите красят Варна по неповторим начин и провокират въображението на хората. Всичко това се случи през изминалата седмица, тук във Варна, а обектива на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.